Така, една от последните комбинации, които правим в танца, е следната. Última combinación que bailamos en el baile es lo siguiente. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 7, 8. Показвам го бавно. Имаме раз, два, три, четири, раз, два, 3, 4. Първо имам едно цяло. Раз, два, напред, връщам на място. Двойно без да връщам на място. Десен лав, десен лав. Хайде още веднъж. Un, dos, me quedo. Добле, добле. И раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. От тук кръстосвам. Кръстосвам един път и правя спусък. Раз, два, 3, 4, раз, 2, 3, 4. Voy a cruzar, yo he terminado aquí. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Piso derecho, cruzo con izquierda. Piso, cruzo, piso, vuelvo. Y aquí, spusek. Spusek, хайде цялото. И раз, два, три, четири, два, два, три, четири, три, два, три, четири, четири, два, три, четири, пет, два, три, четири. 6 и 7 ще кръстосаме. 6, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4. 8, 2, 3, 4, плитка с лав. 8, 2, 3, 4. И става така. Спусък, хлопка, хлопка. Подскок, стъпвам, кръстосвам. Подскок, стъпвам, кръстосвам. Плитка и раз и два. Десен лав и принципио. 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. 3, 2, 3, 4. 4, 2, 3, 4. 5, 2, 3, 4. 6, 2, 3, 4. 7 derecha. 8. Vamos a verlo con la música. Música. Раз, два, воно,